Леките прашки. Да. Тъпо камера, тъпо Нико. О, тако не го сега. Ау! Откъде му мина до главата, видя ли? Не. На кличите ще се види поне. Ау! Майка, откъде главата му мина. Виж къде е тъв, бе, гледай го там. Тъпугия. Не, бе, аз знам къде ще. Видя ау! В джоба му. Риви малко. Аз спри. Излизай, бе! Излизай, бе! Абе, слизай, бе, войно! Кой е тъпа камера, а? Не, не. Искаш ли да сега ще бутна на Аре, бе, бате! Аре, бе, Ники! Чоли, опрема се! Кой е то, се? Аз не се набрах, аз помога, ето виж какво правиш. Те взимат конеки, бе! Аз само не опира. Се сбили на плече на корема си дели. Аре, бе, бате! Аре, бе, лаве, няма тъжно! Тук се ходе! Аре, бе, Ники, бе! Абе, нищо не му праща и пак креве. Добре, да! Пари, бе! Ау, кой те? Абе, кой те е фанал, бе? Някой да те е фанал. Чакай, си да скараха във водата. Аре, дай касе! Тихо, заедно! Абе, виж сега, пак се поставя на крака. Много се те, брат. Дай да го измокра малко по него. Аре, бе, бати, къде има, бе? Аз искам да... Бати! Аз се покажа. Утре ми кабари, бе, да си не кабари. Сега ще покажем как реве. Откъде си босотоните? Ой! Но тя ми кажи, бе. О, мащати! О, той клипче на баща ти ще го покаже, Дени. Ай, брат, пак сакаш някой да държи. Никой не го държи, бе, пак. Айде, бе, бати! Че само тям, брат, той може да ми избързва. Не ми ма бързае, ре. Бати, виж, бе! Ники, погледни малко е, Ники. Шко му вика да мине оттам? Скай малко е, Ники. Мири са клипа. Скам, на клипа. Оу, на клипа ще. Аре, тръгва. Дай ръка. Дай едно вътре, бе! Дай ръка, бе, Денис, дай ръка. Каза гени. Майката, бе! Аре, дай ръка, бе, копеле. Аре, Ники, ти се купера. Оу, Денис, много си купер. Тебе кодата снимам, бе. Оу, Денис. Къде си май беше, по хуя ли? Ой, много е тъп, брат, ти е Сенко. Без майта, много е. О, лак, гелди! Ей, много беше трудно. 4-5 минути си излизал. Това е лоло! Еминем, бе, Еминем, така. Еминем бе бил тук, значи.